ще имат сетивата и нужната подготовка да осмислят това, за което говорим, и да проведат една качествено нова форма на управление, такава, която да доведе поне до удвояване на приходите от туризъм, да доведе до една нова дефиниция, в която българският туристически продукт се възприема еднозначно като качествен, или няма да го направи. Надявам се, че вие ще бъдете в групата на decision makerите, които ще сложат точка на тези кадрови и от друг характер експерименти в сферата на туризма. И това от тук нататък ще бъде наистина нещо, което има съвсем друга проекция на развитие като ключов за страната сектор. Благодаря ви още един път. Ние можем да продължим този разговор много дълго, но това е само началото, надявам се. Благодаря ви. Благодаря. И по-скоро очертахте стратегически порядък, как трябва да бъде сектора. Надявам се ние да имаме отговорност да при формиране на следващото мнозинство в парламента да усвоим тези виждания за значимостта на този сектор. Но нямаше въпрос, ако искаш няколко изречения само от господин Данчев. По-скоро на колегата, който зададе въпроса за културния туризъм, за това какво ще правим в тази сфера. Разбира се, в рамките на тази среща е трудно да отговорим на всички детайли, които са свързани с туризма. Аз мога да кажа за една моя лична кауза, която се роди в последните седмици в рамките на кампанията в Добрич. Това е да създадем една междуведомствена комисия, комисия вече може малко да спрека, но инициатива, която да картотекира историческите паметници и да намери всичко за тяхното слабо минало, защото историята е ключа към културния туризъм. Аз мисля, че в България имаме тази основа с какво да се гордеем, така че едно такова начало с картотекирането на тези исторически паметници би било добър старт за работа в тази посока. Благодаря. Само едно допълнение, ако позволите, господин Бълчев, към думите на господин Данчев. Нещо, което трябва да кажа много ясно, е, че големият капитал на българския туризъм не са хотелите и ресторантите, които са частна собственост. Туризма, това, че България не е частен сектор, по смисъла на неговата именно капитализация. Големият капитал в туризма е културно-историческото и природно наследство. Собственик на тази публична държавна собственост е държавата. Тя никога не се е разпознавала като собственик. В този смисъл не е инвестирала в своята собственост, не я е управлявала. И това трябва също да приключи. Културно-историческото и природно наследство са софтуера на туризма. Хардуера е мъртъв, ако ние не инвестираме в софтуера, защото никой не идва тук и няма да отида някъде, за да спи в един хотел, в една стая, в едно легло. Ще дойде, за да чуе и за да види каквото ние имаме да му покажем. И когато обекти като Перперикон, Царевец или Магарския конник имат своята слава, се измерима с Акропола, Колизеума или Мачо Пикчо, тогава българската държава като собственик на този капитал ще си е свършила работата. Благодаря ви. България на райско място и плавство е история, която трябва само да покажа. Съжалявам, че забравих да забравя за всички месеци. Благодаря ви. Пред мен е една таблица приноса на отраслите брутния вътрешен продукт за 2018, както беше всъщност пред кризисната криза, за 2019, COVID е уси. Хора, туризма има по-малко от 3% приноса. Това е по-малко, отколкото е IT сектора